Има ли ГЕРБ готов състав за правителство, говори Александър Ненков. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Имате ли вече име за премиер-министър, господин Ненков? Не, още нямаме премиер-министър. А готов състав, поне кандидати за министри? Сега, много лесно да ви кажа Петкова, да. Много лесно да ви кажа да, но трудният отговор е всъщност дали има вече някакъв разум между партиите и дали диалога може евентуално да се пренесе в създаването на едно редовно правителство с някакви ясни приоритети. Естествено, че ГЕРБ има подготвени хора и извън ГЕРБ, които също могат да вземат такива длъжности, но в същината на трудната ситуация, която се намираме, трябва да се намери някакъв баланс между различните партии с някакви конкретни задачи, което това правителство да изпълни, независимо какъв срок си поставяме за неговото съществуване. И чак тогава да се говори за някакъв състав, който ще го изпълнява. Какъв 6 месеца, една година? За такъв ли диапазон говорим? Вижте, по принцип в ситуацията, която се намираме, тъй като тя е нестандартна след поредица от избори, най-вероятно с голяма вероятност отиваме в следващите избори, естествено трябва да има някаква нестандартна реакция, така че да се излезе от тази политическа криза. И да ви кажа честно, не виждам в момента абсолютно никакво оправдание да няма правителство. Защото по определени теми има широко мнозинство. Нали, говоря за партии, които заявяват, че все пак имат някаква евроатлантическа принадлежност, които няма причина да не могат да седнат да се разберат. А колко ще е дълъг този мандат, естествено времето ще покаже. Най-малкото, което има хоризонт местни избори кръгът до година. Кръгът капитал ли не иска да има кабинет редовен? Чухме днес пламенната реч на Йордан Цонев. Не, не, не. Тук е много по-елементарна причината. Тук причината е, че Демократична България, тъй като естествено, вие преди малко с вашия преждеговориш говорихте за това, че наши колеги казват, че без Демократична България е трудно. И вие ли го казвате? Много просто е прочета. Вижте, има много голямо поляризиране в обществото. Има хора, които излизат пред парламента и протестират. Те не ни харесват. Разбираме го. Само, че от другата страна пък нашите избиратели не харесват, примерно, Продължаваме промяната, така да кажа, тъй като те са носители на правителството, което доскоро считаме, че направи големи порази в държавата. Така. И Демократична България, според мен, просто са комплексирани някакси, че електорално ще загубят. Но в тази ситуация и ние ще загубиме, защото нашите избиратели също не ги харесват. Но в името на държавата ние трябва все пак да излезем от тази политическа криза, в която сме попаднали това политическо блато. Ама още ли ги искате промяната, господин Ненков? При положение, че напоследък много остри реплики, освен острите реплики, сериозни обвинения. Политически импотентни сте били, пък каза днес Кирил Петков. Сега политически импотентни от хора, които за 8 месеца не успяха да направят нито управленска програма, нито пък може да ми посочите едно обещание от тези, които са направили, което да е изпълнено. Сега даже не знам дали не го възприем като някакъв комплимент, нали, изказан от Асен Василев. Но дали ги харесаме, да, дали ги искаме, искате за партньор, вижте, това е по принцип, въпрос, дали ги искаме или не ги искаме, няма никакво значение. Защото избирателите са ни спратили и са ни поставили в тази ситуация. И очевидно е, че колкото избори да направим, никой няма да придобие такава сила, мощ или пък да се появи нещо ново, което да има мнозинство, което да прави и да си нарежда дневния ред така, както на него му угодно. И ми няма да стане. И единствената логичен вариант, затова казах, че няма причина да няма правителство, е, че горе-долу около евроатлантическата ориентация на държавата, тъй като тя някакси се поставя под съмнение последните месеци, предвид и геополитическата ситуация, която се намира в момента целият регион и в частност България, няма логична причина, освен страх, липса на политически, политически опит, политическа визия, лидерство, да се излезе от тази каша и да кажем, вижте какво, ние може да не се харесваме много-много, само че ние трябва да изпълниме тези 5 неща, тези 10 неща. И ако успеем да ги направиме, дори какъв ще бъде кабинета, политически експертен, няма никакво значение. Технически ако какво успеем, значи експертен? Вижте, технически ли означава експертен най-вероятно. Ама с политическа отговорност ли? Не, трябва да има политическа отговорност. Политическа отговорност трябва да има, за това правителството на мнозинството е изключително рисково. Аз чувам как колегите от втория мандат. Ама и вие ли го предлагате това правителство на мнозинството, защото така го прочетах от Демократична България? Не, ние все пак ще търсим мнозинство.
за политиките, които ще правиме. И дали ще бъде или няма да бъде предложено правителство на мнозинството, все пак нека да изчакаме да ни бъде връчен мандат, да видим какви разговори ще проведеме. Ние ще се опитаме да направим и да стигнем до всяка една политическа партия. С всички ли ще разговаряте, господин Ненков? Разбира се, че ние, вижте, колкото и да не се харесаме с някой, това не означава, че ние бягаме от политическия дебат и бягаме от отговорност. Когато мандатът е в тебе, трябва да поемеш отговорността. Даже ще ми бъде много интересно сега, преждеговорище, ако бяхте го питали, защо те не заявят ясно, например, Демократична България да кажат, ето ние на третия мандат искаме да вземем мандата, ще говорим с ГЕРБ, продължаваме промяната. Видяхте, нали? Казват, че има време. Защото знаете ли какво се получава? Последните седмици. Говорим си по различни теми. Те избягаха под първоличния дебат, когато ние им предложихме за съставане на правителство. Но всеки от тях иска да си води някакъв дебат по някаква негова тема, която на него му угодна, обаче никой не иска да запретне ръкави. Правителство не става само с слогани, с празни обещания и приказки. Трябва да се, деца вика, малко да се изкаляш. Това означава да пренебрегнеш малко политическо сего, дори с риск да загубиш някаква електорална подкрепа, но в името на държавата, тъй като ти си се клел в това нещо, да се опиташ да намериш някаква пресечна точка. А бихте ли го пренебрегнали, бихте ли преглътнали, например, ДПС, господин Ненков? Само да има кабинет, защото биха излезли гласовете, така чисто математически. Възраждане бихте ли преглътнали? Не. Значи, първо ви питам за ДПС, защото чухте и господин Божанов, който каза ми, те си има договорка с ДПС. Вярно ли е това? Извинявайте, обаче сега аз така слушам ги колегите, имам усещането, че те въобще за държавата ни много пука, с извинение за израза. Сега те някакъв капан искат да влезе ГЕРБ, да направим правителство с ДПС, което естествено, че няма да бъде стабилно това правителство. Поляризирано обществото. И затова казваме, че един поне демократична България, тъй като считаме, че това са много по-разумните хора от Продължаваме промяната, трябва да бъдат тези, които да представляват част от обществото, което излиза и протестира, примерно сега срещу изборните правила, което по принцип не ни харесва. Затова е важно този кабинет да има горе-долу някаква представителност от поне от двете враждуващи лагери, ако може така да ги определиме. Имате сходни виждания с Демократична България и те са съгласни. Вижте, и обратния вариант пак няма да стане. Аз съм убеден в това нещо. Ако, примерно, се направи правителство без ГЕРБ, тъй като ГЕРБ е водещата политическа сила, колкото и да ни им харесва, пак няма да е стабилно. Такава е политическата ситуация. Христо Иванов си го призна. Каза, трябва да има някакъв вид колаборация с ГЕРБ, освен ако те не си направят кабинет с БСП и с ДПС. Докато Христо Иванов държат и неговите колеги с жироко затворени очи и така пренебрегват всичко, което се е случило по време на тези 8 месеца, само и само да не рискуват по никакъв начин, нали, да не случайно някой да не каже, че да не бъдат заклеймени, тъй като Кирил и Асен, те са хората, които дават морална оценка на всичко, което се случва в нашата страна. И случайно да не станат и те в статуквото, да не влязат в тази графа. И докато се държат по този начин, съжаление, не виждам как ще излезем от тази ситуация. Опитвате ли се от ГЕРБ да ги разделите Демократична България и Продължаваме промяната, защото и днес го чухме от господин Божанов, чуваме го и през уикенда. Нарочно говорите по този начин, че харесвате Демократична България, пък лошите Продължаваме промяната. Но вие отдавна си ги искате за партньор, само че вижте, ние сме имали трудни отношения с същите колеги, които в момента са, нали, които казват, че не искат да имат с нас нищо общо. Вижте, не е лесно. Не е лесно, когато си в коалиция с който и да било. Всеки иска естествено да направи, да се покаже, да покаже пред избирателите, че е по-добрия. Това е разбираемо. Той е конкурентна среда в крайна сметка. Ние работим в тази конкурентна среда. Но аз ще ви кажа друго нещо. Според мен ще дойде време, когато не само Демократична България, но и всички други ще направят, ще бягат далече от Продължаваме промяната, защото смятам, че тези хора наистина за тези 8 месеца, това, което излиза с всичките тези скандали, но оставете скандалите, пак ви казвам, едно обещание дори няма, което да е изпълнено. Чакайте, важни ли за тези скандали? Те са важни, показателни са за това как се управлява държавата. Даже, знаете ли, днес се замислих, дали Кирил Петков всъщност доказва, че той, примерно, вече не е канадски гражданин? Ето, един много елементарен въпрос да се покаже какво е мисленето на тези хора. И за това ще дойде момента, когато Христо Иванов и неговите колеги ще бягат като дявол от тамян от Продължаваме промяната. И тези, които ще бъдат в изолация, са именно точно те. Бихте ли подкрепили вторият мандат, ако приемем, че първият не се осъществи вашият?
по някакви отделни политики. Защото, нали, казахте, трябва да преглътнем и его и да кажем, че това ще е минус за нашите избиратели и след това за изборния резултат, който така или иначе ще има избори, независимо кога са те, най-малко местни има. Еми няма да ви кажа никаква логика да подкрепим втори мандат на Продължаваме промяната, особено пък по начина, по който те си го представят. Те си го представят само по отделни политики, да, ами, то, не като коалиционен партньор. Да, да, то това е всъщност някакво потриване на ръце, за да може евентуално това правителство на малцинството. Утре не дай си Боже някой да го свали, той ще бъде веднага заклеймен. Нали, да го бъдам, да, веднага ще бъде заклеймен как, нали, лошите, статуквото са искали да развалят хубавото правителство, нали, което направи държавата да процъфтява. Така стана и с ИТН. Нали, това са тяхни лични отношения, но после изведнъж те бързо влязаха в статуквото и те станаха лошите, мафията, пък всъщност в началото бяха по различен начин. Системните партии, защо не се разберете? Това е вече наистина много, много труден въпрос. Пак стигаме до его, пак стигаме до избиратели. За съжаление, може би не е опрял нож до кокала. Ако това е моето... ножа до кокала, не знам обаче какво разберете. Означава да опре нож до кокала. Това е то не е ли опрял въпрос. Вече? Виждате какво се случва? Знаете ли, не. Знаете ли, според мен не. Защото ако беше опрял, вече нямаше да има никой избор в този парламент, които и партии да са, защото нетърпимостта към политическата класа ще е много по-голяма. Аз мисля, че явно не е достигнал, явно има високо ниво на търпимост. Защото този нож ще опре до кокъл, когато хората кажат, ей, вижте какво. И аз спрете да се занимавате със себе си. Ние имаме нужда от първо, второ, трето. И няма кой да ви търпи. Ето тогава, според мен, политическото кодекс... его ще отстъпи. Не ли занимаване със себе си? Ето, чухте преди малко господин Божанов, малко по-късно ще дойде господин Тодоров, който те казват и двамата, няма как да се пипат кодовете, няма как да се пипат флашките, няма лоши хора с флашки и така нататък. Ами не знам вие колко разбирате от флашки, кодове, ключове. Това, което казват, ами аз трябва да ви кажа, че нищо не разбирам. Да. И ако приемеме, че не малък процент от хората също не разбират. И ви дам пример с това, защо Германия, например, е отстъпила от машините. Холандия също си ги схвърли. Знаете ли защо? Защото казва така, освен че изборът трябва да е достъпен за всеки един граждан, той трябва да бъде и разбираем. Защо казвам аз, че нищо не разбирам от кого? Може да е така. Може да не може да се пипа. Но има немалък процент от хората, които не вярват на тези машини. Които считат, че има възможност за манипулация. И не виждам как може да не е демократично да се даде избор на хората да гласуват с хартия или с машина. И още една разлика ще ви кажа, също което е в полза на хартията. Ако една машина случайно е развалена, хакната или, нали, пак да не се изразявам неподготвен, това означава, че поставя под съмнение целият избор. Ако една секция, да кажем, че там стават страшни манипулации, 2, 3, 5 секции, това не поставя под съмнение целият избор. Не случайно никога съда няма да си позволи да касира едни избори, освен ако няма критична маса от нарушения или някакви доказани манипулации, които да поставят под съмнение целият резултат. Но когато една машина напише, една машина каже, протоколът е подправен, да, аз не го разбирам. Може да е просто някакъв дефект на самата машина. Така обясняват. Обаче може да бъде и поставен под съмнение целият набор от измъжени. Това е разлика. Тази драма и тези припирни, хората се притесняват и си казват, аха, вероятно, и по двата начина може да има манипулация. Това е смисъл на изборите, да има доверие в изборната система и заради това ние не сме против машините. Но казваме, че трябва хората да имат право и на избор. И на всеки както прецени. Няма държава в Европа, която да има машини. В щатите дори няма нито един щат, с изключение на един, където да има само един начин, един способ за само гласуване. Само в Брюксел се гласува с машини. Не, имам предвид, че всяки 49 щата имат поне два начина за гласуване. По избор на избирателя. Благодаря ви и до нови срещи. Александър Ненков, пред тъдания тунер. Сега следват реклами, а ви останете с нас.